Отново сме в студиото на предаването Брюксел 1. Докладът на Еврокомисията за страните извън еврозоната посочва, че България още не е изпълнила две от петте условия за влизане в еврозоната. Преди дни правителството прие националния план за въвеждане на еврото у нас от 1 януари 2024 година. Ще успее ли страната ни с този срок? Ще говорим след малко с Никола Янков, бивш заместник министър на икономиката, но преди това нека видим акценти от дискусията по темата в Народното събрание. Една от основните пречки за въвеждането на общата валута в срок е инфлацията, а от Българската народна банка предупредиха, че има риск страната ни да влезе в инфлационна спирала. Грешни фискална и парична политика последните поне 4-5 години в основните икономически зони, Съединените щати и еврозона. Как стигнахме до тук? COVID-а не е причината за това нещо. Тоест, тези фактори се развиваха преди COVID. Според бившия финансов министър Милен Велчев, България не може да ограничи инфлацията с раздаването на пари от бюджета, но може да я засили. За това са нужни нови мерки. Ако щете да помислим и за програмите, които успешно прилагат страни като Канада или Австралия от много години, точкови системи за привличане на икономически мигранти и да се възползваме, може би, от сегашната ситуация. Мнението му подкрепи и друг бивш финансов министър Владислав Горанов. Мерките, които се предлагат, ще налеят допълнително вода в инфлационната мелница, отколкото да ограничат инфлацията. Депутатите обаче не са единодушни. Нашата икономика и колкото тя е по-голяма разлика има между българската и европейската и ние не можем да догоним тази в еврозоната, толкова повече генерираме и допълнителна инфлация. Това, че има по-висока инфлация, не би следвало, исторически гледайки, не би следвало да бъде проблем за икономиката като цяло. От левицата предупредиха да се внимава. Проблема за България е, че ние имаме ниска конкурентна способност. Евентуално ранно влизане в зоната без да сме подготвени може да има повече негативни последици, отколкото плюсове. Приетия вече план за въвеждане на еврото у нас не беше подкрепен от министрите на БСП и Има такъв народ в кабинета. Въпреки това документът ще бъде подложен на дебат и в парламента. Добре дошъл в студиото на предаването Брюксел 1. Казвам сега на Никола Янков, бивш заместник министър на икономиката. Как ви се вижда дискусията и всъщност избързаха ли в правителството с приемане на националния план за въвеждане на еврото? Виждаме, че БСП и Има такъв народ имат резерви. Всъщност тази стъпка е закъсняла. Така наречен национален план е технически документ. Този документ може да бъде приет и 2018, и 2019, и 2020 година, всъщност във всеки един момент, след като ние официално кандидатствахме за влизане в еврозоната. Това не е въпрос, който е политически. Тоест, тук не се подлагат отново на дискусия рисковете и ползите от членството на България в еврозоната, въпреки че това, което се опитва да се случи в момента на терена на медиите и в Народно събрание, всъщност тласка дискусията в тази посока. Ние отдавна сме взели такова решение. България в момента не преценява дали да влезе в еврозоната. Да, ние отдавна сме взели такова решение. Просто в момента се официализира в този национален план. Това не е така. Националният план всъщност е технически документ, който казва как ще се заменят банкнотите, как ще се унищожават банкнотите, къде точно в какви пунктове ще се предават. Това няма нищо общо с въвеждането на еврото в България. Това е техническа работа. Добре, но беше казано миналата седмица от Има такъв народ, че трябва първо да се направи анализ, че анализът липсва. Рисковете какви са? Анализът в България по темата членство в еврозоната такът от 2000-та година, откакто България веде валутен борт. След 2005-та година, когато беше подписан договор за присъединяване с Европейския съюз, който беше Маастрихтския договор, имаше пределна яснота какво значи това, какво ще трябва да направи България и какво значи за България членство в еврозоната. Десетки анализи бяха изписани от тогава. Те съществуват и в публичното пространство. Последният анализ всъщност го публикува Standard & Poor's миналия петък, където се каза много ясно, че членството на България в еврозоната ще доведе до увеличение на кредитния рейтинг на държавата, намаляване на финансирането, разхода за финансиране на правителството и увеличаване на интереса на чуждестранните инвеститори. Анализи имаше и в 2018 година, когато правителството на Бойко Борисов взе решение да подаде официална апликация за членство в еврозоната. Тогава имаше и много публични дискусии, конференции. Всъщност такива анализи се писаха, състояха се и те са в публичното пространство. Това не е вярно, че ги няма.
Но в момента ситуацията е друга. Ето, говори се за инфлационна спирала, видяхме го и в репортажа, а същевременно Еврокомисията казва в доклад тези дни, че България не изпълнява два от критериите за влизане в еврозоната. Всъщност не изпълнява критерия за ценова стабилност заради високата инфлация и националното законодателство в областта на паричната политика не е напълно съвместимо с европейското. Да, така. Можем ли да наваксаме до 2024-та? Всъщност проблемът е, че от никога в България, всъщност практически от членството на страната от 2007 година в Европейския съюз, не е имал отговорник, официално назначен от правителството, който да отговаря за интеграцията на държавата ни в еврозоната. И в момента няма такъв човек. Знаете ли колко трябва ли да има? Задължително. Навсякъде, където има сериозност и политически приоритет, държавата се движи в тази посока, има човек, който отговаря за това. Той комуникира с Европейската комисия. Сега всъщност имахме и вице-премиер по еврофондовете. В момента нямаме. Това не е нищо общо. Еврофондовете са съвсем различна тема. Не, просто го казвам като паралел. Да, разбира се, че са съвсем различна тема. Е стратегически приоритет на държави, които искат да се интегрират в Европа. Вижте какво направиха хърватите. Хърватите кандидатстваха една година след нас. И ни изпреварха. Разбира се, защото там имаше абсолютен политически приоритет това да се случи. Влизането на Хърватия в еврозоната и в Шенген, между другото, те ще влезат в Шенген, също така. Отпаднаха и визите за щатите за Хърватска, както забелязахте. Тоест, Хърватия знае какво иска. Тя иска да е част от западния свят. Тя не иска да е част от екс-съветското и сегашно проруско пространство. Не иска да е държава като Босна, Сърбия, Македония, Беларус, Молдова или Украина доскоро. Докато ние все още не знаем какво искаме, оттам е проблема. Ако имахме човек, който да е главен координатор, както искате го наречете, човек, който отговаря в правителството за присъединяване на България към еврозоната, този човек ще знае какви са точно претенциите към България към даден момент. Нямаше да чакаме поредния доклад на Европейската комисия да ги прочетем там. И сега не ги знаят. Знаете ли кой е този човек? Аз не го познавам. Ако вие знаете, моля ви, кажете ми. Не, не, сега не ги ли знаят? Изпълнителната власт, БНБ, не знаят ли какви са претенциите? Не съм много убеден. Ако те ги знаят и в същото време не работят по тази тема, това е много жалко, значи нямаме политическа воля да вървим нататък, госпожо Милотинова, защото една държава, която има силна политическа воля и моментум за това нещо, не чака няколко години или не чака всяка година съответния доклад от Европейската комисия, за да разбере какъв е проблема. Тя знае предварително, работи по проблемите. 2018 година България подписа пътна карта за членство в еврозоната. Там са разписани конкретни мерки, включително и законодателни промени. Ако те не са извършени все още, а Европейската комисия отбелязва, че не са извършени все още, значи някой няма политическа воля или просто се е разсел и не го е интересувало да ги свърши тези неща. А що се отнася до инфлационния критерий, който нарушаваме, така, това нещо също е въпрос на икономическа политика на правителството до известна степен, защото това, което се случва в момента, увеличаване на бюджетния дефицит, изпреварващо засилване на растежа на доходите, т.е. изсипване на пари с хеликоптер от всякъде, няма да доведе до намаляване на цените в България, точно обратното. Това беше отбелязано и от някои от министрите на финансите в конференцията на Народното събрание. Така че политиката, която се води в момента, не приближава България към членството в еврозоната, въпреки дори и вербалните заявки на правителството. Добре, тогава какво казвате? Няма да имаме време да наваксаме до началото на 2024-та. Имаме политически прозорец, с който можем да използваме. Година и половина. По-скоро говорим за общия фронт срещу Русия и консолидацията в Европейския съюз срещу руската заплаха. България може да използва този аргумент и да поиска интеграция сега и в Шенген, и в еврозоната. Дори да изпълнява формално някои от критериите. Само че все пак ние трябва да се напишем домашната работа, трябва да си приемем съответните изменения в закона, които са предписани преди още 4 години и не са се случили все още. Трябва да бъдем по-стриктни и по-отговорни в фискалната си политика, за да не издълваме критерия с бюджетния дефицит, който сме на ръба да издадем в момента, въпреки че също България няма процедура за свръхдефицит, както беше отбелязано за сега, но все още няма. И всички икономисти, включително финансовия министър, предполагам, знаят много добре, че когато се раздават пари с милиарди всеки месец на калпак, това предизвиква инфлация, неукротява инфлацията. Ако искаме да държим под контрол цените в България, трябва да има обратната политика. Зависи какви са ни приоритетите. Дали да говорим популистки, дали да правим жестове за успокояване на партньори като БСП в правителството, или искаме да извършим най-накрая, да завършим по-скоро евроинтеграцията на тази държава и да станем част от западния свят. Добре, какви са ходовете на правителството от тук нататък при тези две сериозни забележки? Това, което аз бих направил в такава ситуация, е да назнача първо основен отговорник, който най-малко ще е с ранг заместник министър на финансите, може да е специален пратеник на държавата, който се занимава с тази тема, към който се концентрира цялата комуникация от Европейската централна банка и Европейската комисия по тази тема. Той ще е политическо лице, което ще носи лично отговорност за справяне с ситуацията. През него ще минават всичките промени в законодателството, които трябва да се случат от тук в много съкратен вид.
следващите няколко месеца. През него ще трябва да минават и оценка на въздействието за публичната фискална политика, дали тя спомага за постигане на стратегическата цел на държавата или по-скоро ни удалечава от там. Трябва да започнем оттам. Тоест, това лице ще може да казва включително какви мерки антикризисни да въвежда правителството, защото говорим за инфлация. Да, най-малкото ще трябва да минава през преценка дали това ни приближава към еврозоната или не. Такъв анализ е задължително да се прави, ако това е някакъв основен държавен приоритет. Още веднъж казвам, според мен това трябва да бъде така. А вие се съмнявате, че основен държавен приоритет? Не личи. За сега да е така. Не личи да е така. Поне от доклада, който четем съвсем наскоро от Европейската комисия. И действията, които се предприемат през последната, не бих казал една година, през последните 4 години, откакто ние кандидатствахме за членство в еврозоната, не личи да има приоритет този процес в България. Добре, а как ще се отрази на България да допуснем добрия сценарий да се развие и да бъдем приети, т.е. да станем еврова държава, да въведем еврото от 1 януари 2024 година? Как ще се отрази това на бизнеса, на икономиката, на брутния вътрешен продукт? Така както се отрази на Словения, Словакия, Литва, Латвия, Естония и другите държави в еврозоната. Положително. Това беше отбелязано и в доклада на Standard & Poor's, агенцията Международната за кредитен рейтинг. Там бях конкретно посочени някои от плюсовете, които разбира се са азбучни истини и се знаят много добре от всичките. Увеличаване на кредитен рейтинг, намаляване на разход за финансиране на правителството, увеличаване на интерес на чужди инвестиции в България, елиминиране на разходи по отношение на валутни обмени от бизнеса, повишаване на доверието и понижаване на политическия риск. Това са все неща, които са положителни за България. Освен това ще се стабилизира и инфлацията, защото, както забелязвате, в момента България не е в еврозоната, но има по-висока инфлация от страните в еврозоната. Да, това се усеща от всички. Да. Това няма да се засили, когато ние станем членове на еврозоната, точно обратното. Ще се стабилизира допълнително инфлацията и ще се така премине към по-средни нива за еврозоната, което в момента за миналата година беше около 4,5-6%. Тази година, разбира се, навсякъде е по-висока инфлацията, но няма да е толкова висока, колкото в България. Но можем ли да влезем с такава висока инфлация в еврозоната? В крайна краища решението е политическо. Всичко е възможно. Въпросът е колко го желаем и как поставяме нещата от наша гледна точка. Можем ли да влезем в процедура по свръхдефицит? Това е реална опасност, съобразена с сегашната фискална политика на правителството. В момента бюджетният дефицит, който е гласуван от Народното събрание официално за тази 4,1. година, е вече далеч над 3%, които са по Маастрихт, да, което е неразумно според мен. Тоест ние вече показваме, че маастрихтските критерии не са приоритет за нас. Тоест ние сами показваме на всички, на себе си и на света, че не интересуват маастрихтските критерии и членството в еврозоната не е толкова важно. Ние сами нарушаваме този критерий от 3%, който е установен в договора. Добре, но има държави в еврозоната, които също нарушават тези критерии. Но не е такива, които чакат на опашка да бъдат приети. Хърватия, например, не си позволи такова нещо. Техният приоритет беше да бъдат приети в еврозоната, а не да популистки да правят още една година излишни разходи, които можеха да бъдат спестени и в момента могат да бъдат спестени в България. Както забелязвате, изпълнението на бюджет върви малко по-оптимистично от заложеното в закона за държавния бюджет. По различни причини, но факт е, че ние заявяваме публично чрез този закон на нашите партньори от еврозоната, че няма да спазваме, очевидно ние не искаме да спазваме мастерския критерий, сам по себе си е показателен. Това е лош сигнал. Това значи, че България не е фокусирана политически върху проекта за своето членство в еврозоната. И с допълнителните актуализации на бюджета, които се предвиждат сега да започнат като цикъл, се говори за допълнителни милиардни разходи, които ще отдалечат още повече целта от 3%. Между другото, Министерството на финансите публикува и прогноза за следващата година, която предвижда още по-високи държавни разходи извън 4% бюджетен дефицит, да не говорим изобщо за 3% по Маастрихт. Тоест, виждате, че сами така някакси разчитаме, не знам точно какво, на милостиня, на снисхождение, на някакъв вид компромис. Добре, ако Еврокомисията обаче стартира процедура по свръхдефицит срещу България, това ще може е нарушаване ли на още един формален критерий по Маастрихт. Така, но може ли тогава България да влезе в еврозоната с такава наказателна процедура? Всичко е въпрос на политическо решение в крайна краища. Това не е нещо, което държавите от еврозоната няма да решат. Тоест, те ако решат да допуснат България поради политически съображения, подчертавам, това може да се случи, но нека да надчитаме на това. Добре, вие казвате, че ако допуснат България по политически съображения, а всъщност за Хърватия. Хърватите изпълниха всичките критерии. При тях? Те дисциплинирано намалиха бюджетния дефицит, той е в мастерските критерии. Намалиха. Тоест при тях решението няма да е политическо? Не, те формално изпълняват мастерските критерии, така че за тях не беше необходим този компромис, за който говорим с вас.
Мога да отбележа само, че България не е така добре приета като Хърватия в западната част на Съюза. Това всички си го знаем много добре. Факт, че не сме в Шенген, също е се дължи на... Там пък изпълняваме всички критерии. Е, нееднократно ни го казаха да, от Брюксел. Това? Ето, виждате, сега, че това не е единствения... Дори да изпълним критериите, пак нямаме гаранция, че ще бъдем приети. Факт, че не ги изпълняваме, само засилва позицията на хората, които са против нашето членство там. Между другото, Русия от 2008 година насам инвестира страшно много в политика и в Западна Европа и в държави като България, за да отдалечи България от нейните евроатлантически интеграции. Например, руснаците активно финансираха крайно десни партии и популистски партии в много държави като Германия, Франция, Австрия, Италия, Холандия. Всички тези партии са против членството на България в Шенген и в еврозоната. Те финансираха, разбира се, руснаците финансираха и много български такива партии, подобни популистски националистички, които, забележете, също са против членството на България в еврозоната. Така че ние всъщност какво правим в момента? Ние изпълняваме плана на Москва за разкачане на България от Европейския съюз. Що си го причиняваме това? Каква е вашата прогноза накрая? Другото, което ме притеснява току-що, е заявката, че Народното събрание ще взима някакви решения по темата еврозона. Това е изненадващо и не е необходимо, но разбира се, политическите партии в управляващата коалиция могат да вземат такова решение. Много ми е интересно каква ще е позицията на ГЕРБ. Защото се окаже, че те са ключовите в такова решение. Те могат да отложат, а отлагането в момента на процеса за кандидатстване ще значи реално унищожаване на шансовете на България да влезе в еврозоната, може би за десетилетия напред. Това ще бъде жалко. Вашата прогноза каква е? Прогнозата ми е, че ще има трудна политическа битка в Народното събрание, но се надявам така хората... Основно тези, които са извън Народното събрание, защото там в момента гласовете са много шарени, да окажат необходим обществен натиск и да покажат, че българското население, господавателите, българите, гражданите на България искат интеграция на България в европейското пространство. И да кажат това на своите политици. По-ясно, по-високо, по-категорично. Благодаря ви, Никола Янков, в студиото на предаването Брюксел 1. Продължаваме след секунди само с Първан Симеонов. Нови раздвижвания около ветото за Северна Македония. Коалиционен съвет миналия петък по темата и изявление, че тази тема задължително ще мине през обсъждане в парламента. До тогава партиите от управляващата коалиция ще оставят работата на дипломатите от външно министерство. В сряда, преди изслушване пред външната парламентарна комисия, министър Генчовска отново заговори за паралелни на официалните разговори. Чухте и след коалиционния съвет, казва тя, че разчитат на външно министерство, както премиерът, така и началникът на кабинета му. За съжаление обаче, екипите на премиера продължават по различен начин да саботират процеса. Провеждат разговори с нашите партньори от Евросъюза. Опитваме се, казва Генчовска, по професионален начин да водим тези разговори, но научаваме по страничен начин, че се водят и паралелни разговори от съветници на премиера, посочва тя. Според нея въпросът за Северна Македония не може да се реши в рамките на френското председателство. Същевременно се появи информация за предстояща визита на премиера и президента в Париж, на която президентът Макрон да поеме гаранции. Няма условия за моя визита в Париж на тема евроинтеграцията на Република Северна Македония, заяви президентът. Нека да го чуем. Няма напредък по откритите въпроса между София и Скопие. Затова няма и условия за такава моя визита в Париж. Оценявам ангажираността и усилията на нашите европейски партньори, но аз искам да видя реални резултати. Що се отнася до убеждението на премиера, че последната инстанция по темата Република Северна Македония е парламентът, трябва да уточня, че последната инстанция винаги е народът. И за неговото консултиране има конституционни механизми. Следя внимателно позициите на партиите. Всички българи ги следим. Това е единственото, което мога да споделя към момента по темата. И така, за референдум ли намеква президентът? Или всъщност не намеква, а направо говори? Въпрос към Първан Симеонов. Ами, струва ми се, че президента показа ядрения бутон в тази ситуация. Той казва... Ако направите така, че през пленарната зала с нечи гласове евентуално да пробвате да промушите това при положение, че няма напредък реален, не забравяйте, че аз мога да натисна ядрения бутон и да ползвам такава опция. Някаква форма по
този закон за участието на гражданите, който обикновено се нарича закон за референдумите. На това ми прилича, защото пък преди това прозвуча много настойчиво няколко пъти. Това ще мине през парламента, това ще мине през парламента, това ще мине през парламента. Което за масовия слух вероятно звучи като ветото остава. Но всъщност всеки един, който по-близо следи политическия процес, веднага ще сметне, че силите, които биха гласували директно срещу ветото, имат много близо до 120 гласа. И ще остане на някои други сили да решават. Ако БСП и Има такъв народ останат твърди, на практика ще остане на ГЕРБ да решат. И тогава ГЕРБ ще трябва да решат кое им е по-важно, дали да оправят образа си пред западните партньори и да излязат от политическата изолация, нещо, на което Борисов държи, или пък да запазят очи пред българското обществено мнение, което е единодушно по този въпрос. Поне сега аз не чувам много твърд отговор от ГЕРБ, така че очевидно Радев е направил тази калкулация и казва, ако се опитате да прокарате това така, то аз ще използвам може би последния патрон. Но може ли този въпрос да бъде вкаран в парламента, като се прескочи външно министерство? Защото беше казано след коалиционния съвет в края на миналата седмица, че се оставя на външно министерство да работи. Освен това, външно министерство трябва да изготви доклад, евентуално ако се свика консултативен съвет за национална сигурност, за което шансовете са твърде малки. Но може ли външно да бъде прескочено? Предполагам, че ако това е целта, може да се случи, защото в крайна сметка има една позиция с рамков характер на Народното събрание, за срами се 2019 година, дано не греша, есента, и в крайна сметка това е в прерогативите на Народното събрание. Вижте, сега, в крайна сметка нека поставим цялостната рамка на нещата. Българския интерес, несъмнено е Северна Македония да е част от Европейския съюз, това е ясно. Несъмнено ситуацията с ветото е неприятна. За никой от нас не е хубаво, че точно България, страна, която има обща история с Република Северна Македония, практика в момента застава нейния път към Европейския съюз, но не България застава един куп проблеми. И, всъщност ключът не е ли в Скопие? И ключът е именно в Скопие, защото това са проблеми, които са решими. Това не е онзи договор, който Гърция им наложи, това не е онзи тип вето, засягащо самата същност, самите етикети на държавността. Напротив, тук става дума за поредица решими проблеми. Съдържание в учебници, паметни места, дискурса в публичното говорене в Македония. Тук става дума за назоваване на онази общност, която е запазила българското си самосъзнание, подчертавам, не българско малцинство. Онази част от населението, което споделя история, което предпочита да запази българското си име. Тук става дума за абсолютно изпълними условия в един сравнително мек договор. И достатъчно беше, поне според мен, Скопие да покаже някакво усърдие в тази посока, наместо да показва опити за застъпничество пред чужди столици, което дано бъркам, но струва ми, че това виждам. В тази ситуация това застъпничество пред чужди столици има обратен ефект, защото българското общество вижда това, втвърдява своята позиция и се чувства измамено, излъгано на фона на големите очаквания, който договор от 2017 година създаде и който беше харесан от българското общество. Това ли показва социологията? Да, аз през цялото време сега говоря като политически анализатор, като човек, който смята, че от гледна точка на реалната политика ветото работи не лошо, защото поставя пръст в една важна рана, в която така или иначе трябва да поставим пръст, за да излекуваме. Не крия, че имаме своята сходна гражданска позиция, но гледам да не ги смесвам. А общественото мнение е нещо трето, но както много пъти сме публикували данни, общественото мнение е единодушно и ми се струва даже все по-твърдо в тази посока. В този ред на мисли, ако наистина някой се опита да проведе такава политика през парламента, то всъщност наистина политическия елит ще застане срещу собствения си народ. И тук има една много голяма опасност, изключително голяма опасност. И тя е, че всъщност обществото още повече ще презре целия политически елит. А от това ще се възползват онези актьори, политически актьори, които кампанират, пропагандират точно на тази тънка струна. Срещу политическото статукво, срещу целия елит, срещу цялата политическа прослойка. Добре е известно, че тези актьори в момента в България звучат в синхрон с руските позиции.
Тоест, тук е много наивно да смятаме, че българското вето обслужва руската позиция. Точно обратното. Прокарва е. Се такава теза. Да, и тя е пропагандна теза. Вижте, поне по три причини българското вето е срещу потенциалните интереси на Москва в момента на Балканите. Първата причина. Ако аз съм Москва, ще имам интерес точно такава нереформирана с цялото югославско наследство Македония да влезе в Европейския съюз. Ще имам, образно казано, още един троянски кон. При цялото ми уважение към нашите брати от Република Северна Македония, не искам нищо лошо да кажа за тях. Втора причина. Ако аз съм Москва, аз ще следвам десетилетната, да не кажа столетната московска политика, която на времето поощри македонизацията и в своя коминтерновски, и в своя посткоминтерновски вариант. Поощри. И третата причина, точно тази. Ако аз искам в една България проруските политически актьори да растат, ми че какъв по-добър подарък за проруските политически актьори в България, ако прозападните актьори тръгнат срещу българския народ. И това е, как да кажа, това е азбучна истина за всеки един политолог. И аз съм длъжен като политолог, макар и през екрана, да го кажа на политиците, които може би слушат, надявам се. Вие казахте, че ако въпросът отиде до парламента, има голям брой гласове за падане на ветото. Кои са за падане на ветото? Ами вижте, ДПС е очевидно. Демократична България е формация, която е западно-прогресивна и на нея тази политика не ѝ харесва. Чисто ценностно. Аз ги разбирам това. Идеологическа позиция същото ми се струва, важи и за Продължаваме промяната. Аз не намирам тези позиции за корисни. Напротив, струва ми, че това е обусловено от идеологията на тези хора. Те наистина смятат, че едно по-космополитно, по-великодушно отношение е добрия вариант. И действително е така, само че в един идеален случай. Тоест, това схващане е малко наивно, защото ето, през 2017 година беше сключен един договор, който наистина е много мек и наистина също е прекалено братски, така да се каже. И много малко взискателен към Македония. 5 години не се видя реален напредък. Ето как великодушното отношение всъщност се оказа наивно. Ето как великодушното отношение всъщност се оказа измамено. И това ще е много тежка последица за българското общество, защото ако то се почувства измамено, това е несъмнено травма. И второ, ние ще продължим с този комплекс, че не можем да казваме не. Знаете, българското общество има един такъв траен комплекс, че ние не можем да казваме не, не можем да отстояваме интерес, не можем да имаме своя субектност. Не е точно сега момента да потвърждаваме тези слухове. Пък и войната, агресията, която Путин започна в Украина, показва колко важно нещо е авторитета, силата, твърдостта, отстояването на национални интереси, способността сам да следваш своя интерес. Войната на Путин в Украина ни кара да се разделим с илюзиите. И аз лично смятам, че македонският въпрос също е един такъв момент, в който трябва да покажем, че не храним повече илюзии. Това е добър финал на нашия разговор. Надявам се, не звуча прекалено емоционално. Тази тема е емоционална за всеки един българин, включително за мен. Просто разсъждавам хладнокръвно и политологично от гледна точка на понятието за национален интерес. Има някои въпроси в Република Македония, които трябва да бъдат решени и българското вето ги посочи. В противен случай те ще бъдат заметени под килима, а влизането в Европейския съюз ще да ги санира. Никой, най-вече самото македонско общество, няма интерес от санирането, замитането под килима на тези въпроси. Всички ние тук на Балканите имаме интерес от решаването на тези въпроси и слава Богу, България помогна Македония да е в НАТО и нека няма спекулации, че Македония не е защитена. Коментар на Първан Симеонов. Така се разделяме до следващата събота, точно в 17:30 часа. Довиждане до тогава.